приятели, бърза поручка имам за Мири Алексиева, селена кашкавал и маслини. Най-качествените трябва да ви вземаме, защото тя временна иска най-скъпите, най-качествените. Сега, Мигрос, влизаме, ви вземаме, хем вие ще видите цените, приятели. Бързо видео, бързо, сирене, кашкавал и маслини. Мира Алексиева, сега, часът е колко? 9:09, аз трябва да ви взема сирене, кашкавал и маслини. Хайде! Така, приятели, аз кое забравих? Палеца и да се абонираме канала, YouTube канала, youtube.com Meridian TV. Енгин, ако някой ще успее да ме привежда, как е на български? Карга боку не еме ден. А, не знам толкова български. Имаш такава фраза. Карга боку не еме ден. Така, влизаме 5 ме Мигрос. Така, приятели, Мурат Бей. Кашкавала ви вземаме 500 грама. 210, 208 лири. Ето, кашкавала ви вземаме. Я, Енгин, за малко. Да. Мурат Бей кашкавала. Тука сиренето. Сиренето избрахме. Кое сирене? Езине сирене. Избирахме. Още не си станал Дениславе. Още не си такова. Ето този кашкавал също много хубаво. Стои 25 лири, 400 грама. Гюбек, кашар. Препоръчвам ви, приятели. Така, тук ви вземаме. Да не дойде харесва. Тасилда Роло. Доста е качествена верига. Колко е цената? 207 лири. Колко грама е това? Я да видим. Колко грама пише? Ингини! 500 грама. Да, 500 грама. И това ви вземаме. Кашкавала ви вземахме. Хайде сега към сиренето. И, не към маслините. Тук е 156 лири маслини Мармара Велик. И тези са много хубави. Мери Алексиева обича и другите. Е това сиренето. Езине пейнере. Та Силдероло. Препоръчваме, приятели. Маслините. Маслините къде са тук? На другата страна. Да, тук също има, приятели. Ще имаме гости, защо да не вземем още една бучка? А? Хайде, с гостите заедно ще излизаме. Севги, мой девер ще идва от това, от Ардено. 26 лири килограма на нар, приятели. Това какво е? Еш, зейтин, машалла. Лимона, приятели, 19 лири. Енгин, я да ви вземаме тези, които са по 200 лири, най-едрите, най-хубавите. Ама те са най-качествени. Сега в България хората, които гледат, знаеш какво ще направят. Какво? С най-ефтиния продукт с България ще сравняват това най-качественото от Турция. И от това ще ви вземем. Аз съм пробвал от това, но това е по-вкусно. От това ще ви вземем. Хайде, 500 грама да ви вземем. Така, приятели, маслините от най-хубавите ви вземах. Те са това на Мармара Бердик. Доста са едрички, доста са вкусни, приятели. И това, което сме ви вземали, кечи сиренето е било, бе. Да. Това, това аз ще го изям. И намери, ще ви взема крава сирене. Хайде сега да видим колко пари ще платиме. Тук ало мало нещо. Другия път ще снимаме, приятели, палеца и да се абонираме канала. Видеята продължават за вас. Аз точно след 6 дена имам рожден ден. Той има след колко дена? 3 дена. Да. И той забрави. Хайде, колко ще платим? Значи, приятели, 649 лири платихме. Какво ви замахме? Мурат Бей кашкавала. Е, не сложи торбичката, ако обичаш. Мурат Бей кашкавала, най-хубавото. Мери много аресва. Краве масло, приятели, 170 лири. Е това. Колко грам е? 648 грама. Да. Маслините, които са най-едрите, най-хубавите, приятели. Аз много ги харесвам. Колко грама сме вземали? 510 грама, 100 лири. 7 лева. И най-качествените, много хубаво, много ги харесвам. Погрешно ви вземахме, ама и аз харесвам Тасидаро, това кечи сиренето. Приятели, 600, колко платихме? 648 лири там някъде платихме. Енгин, как си? Да. Вълнуваш се. Че имам рожден ден след 6 дена. А ти имаш също. Много поздрав на Мустафа, къде? Да. Той ще ми се кара, май. Така, приятели, сега продължаваме. Бързо трябва да дам на Мери Алексиева тая поръчка. Приятели, бързо исках да си имам така. Ем вие да видите. Сега отиваме на работа. Часът е колко стана? 9:25. И трябва да отиваме на работа. Пашкен Ебели, приятели. Пале се нагоре и да се абонираме канала. Видяхте. 648 лири. Колко лева правят? По 7. 6 по 7. 42. Да. 4 там. 45 лева горе. Как е математиката? 45 лева там някъде, приятели. Тук сега ще ви взема кафето, мафето. Това е супер парк.
Аваме, бяхме, Мигрос, сега Старбакс взема кафета, тръгваме. България, Старбакс, колко струва, приятели? Американо, най-малкото.